Добър вечер, скъпи приятели! Ще изчакам отново 30 на секунди, докато се съберат малко хора, с които да обсъдим част от новините от днешния ден в контекста, в който те няма да влезат в новините, в мейнстрим медиите, в прайм тайма. Борис Самаринов, добър вечер! Здрасти, Гиби, как си? Радослав Славчев, здравей на теб. Силвия Милковска, добър вечер. Владимирова, Надежда, здравейте. Роси Добайчева, добър вечер, Роси. Жоро Коцев, здрасти, Жоро. Поздрави на Олена, Мария Лазарова, Венелин Илиев. Приятели, днес ще се опитам да не бъда излишно ироничен по теми, които са изключително сериозни. И от момента, в който събитията се случиха, Никола Спотинов. Здрасти, Ники, как си? Арестант Спотинов, как си? Та, от момента, в който се случиха тези събития, в далечната 14-та година и след това, до ден днешен, те сякаш не са разглеждани в тази светлина в българските медии. Нека започнем от там, коя е днешната новина. Днешната новина е продължаващо разследване срещу извършителите на атаката срещу Боинга MH17, който беше свален от Украйна, при който загинаха близо 300 души, 297, дано да не бъркам цифрата, числото. Новината е, че разследващата група, международна разследваща група, е установила, вече се знае ясно, от коя част на Русия, в кое точно поделение, по какъв точно маршрут и къде точно е влезло установката, която е транспортирала БУК, нали, тази установка БУК, която е транспортирала ракетата, с която беше свален този пътнически Боинг, на борда на който загинаха близо 300 души. Тази новина е с продължение. Нейното продължение ще бъде утре в 11 часа, само че не помня, разбира се, холандско, българско или централно европейско време, но така е не, че утре сутринта, в първата част на деня, до обяд, на така нарочна пресконференция, разследваща група, Bellingcat, мисля, че беше, и забравих името на втората. Става дума за международни групи от експерти, няколко десетки души, които в течение на няколко години от както се случи инцидента с самолета до сега разследват. Та утре около 11 часа, което означава преди или около обяд българско време, те ще съобщат и името на генерала от КРУ, конкретния руски генерал, генерал от военните части от армията на Руската федерация, който е бил пряко отговорен за операцията. Тоест, приятели, моето лично мнение е, че примката, нека го кажем така, примката около цялата верига, отговорна за военните престъпления, извършвани от Кремъл през последните десетилетия, бих казал, през последните десетина години, се затяга все повече и повече. Само да видя какво ми пише. Че то беше ясно. Не можеше необучен отряд. Да. Така е, Христо, прав си. Още тогава се дискутираше това, че всъщност тази установка БУК включва няколко машини. Мисля, че не по-малко от две бяха, нали, военните камионите, които транспортират, в които се намира командният център. Изисква се специално инженерна подготовка и образование. Тоест не може просто някакъв редник, нали, от армията, който е пленил бойна техника, изоставена от украинската войска, нали, да изстреля тези ракети. Изисква се специална подготовка със сигурност, за да бъде осъществена такава атака и за да бъде обстрелян по такъв начин пътнически самолет на височина 10 000 метра, летящ, нали, на височина 10 км. Та, връщам се на темата. Примката около врата на военно-престъпниците от Кремъл се затяга все повече и повече, и лично аз имам усещането и се надявам през Антимона да не ме подведе, че след края на Путиновия режим, който е неизбежен рано или късно, най-малкото чисто физиологически, ако не го отстранат или премахнат по друг начин от поста,
съвсем скоро, поради, както доктор Тони Филипов писа, генов оглежи се, поради факта, че мнозина твърдат за предстоящ срив в икономиката на Руската федерация, което също вярвам, че е напълно възможен сценарий, предвид на все по-сериозно затягащите се санкции. Ето виждате сега във Великобритания какво става с тези антикорупционния закон, с предстоящите санкции срещу всичките олигарси, свързани с Кремъл, които поддържат престъпния режим в Москва. Та, връщам се на темата за сваление Боинг и за военнопрестъпниците. Това е част от новината. Втората новина е с малко по-задна дата, онзи ден. Аз просто забравих да ви го споделя. Но в Хага онзи ден приключи изслушването на страните по делото срещу обстрел на руски части срещу Грузия с балистични ракети. Като при тази атака през август 2008 година, ако не греша, се говори за няколко десетки загинали, множество ранени и за най-малко 3 установено доказани изстреляни балистични ракети, които също са били изстреляни от контролирана от руската армия части. След като устната фаза приключва, изслушванията приключват, само да видя какво ми пише Русал Дерипаска. Да, Русал Дерипаска са, така е, да, те са фактически фалит, а освен това са и пряко свързани с руската военна индустрия. Нали? Доставят суровини за военния комплекс, за военната индустрия, за военното производство, нека така го кажем. Та, след като е приключила тази фаза на изслушванията, лично аз предполагам, че, нали, не съм в детайл запознат с работата на този трибунал в Хага, но предполагам, че вече минаваме в заключителната фаза на този процес, така че нищо чудно и оттам да имаме новина, която потвърждава военните престъпления на режима в Кремъл. Нататък. Стана дума за Русия, стана дума, от няколко дена ви разказвам моите наблюдения за санкциите, които се подготвят както в Великобритания, така и в международен мащаб. Също така се опитвам да ви обърна внимание върху факта, че Великобритания все по-активно и на все по-ясен политически език говори за алианс, за съюз между партньорски служби и приятелски държави, които да бъдат насочени срещу агресията, руската агресия, агресивна, по-скоро руската агресивна външна политика, венеца на която, един от венците, на която е, разбира се, първото от края на Първата световна война, фактическо покушение на чужда територия, на британска територия, с бойни отровни вещества срещу гражданин, великобритански гражданин, освен че е руски, нали, доколкото съм запознат със случая, Скрипал е и британски гражданин. Мисля, че британските служби, британското правителство и британския народ няма да простат това лесно и, както казах, за съжаление, благодарение на българските управници, територията, на която живеем, контролирана от племето на апачите, за съжаление, България не зае и този път правилната страна, а че е правилно, не бива да имаме съмнения и в крайна сметка ние сякаш сме така леко в периметъра, във втория кръг от страни, членуващи в Европейския съюз, страни, членуващи в НАТО, по проста причина, че заехме, благодарение на кабинета на Борисов, разбира се, заехме една проруска позиция, след като не подкрепихме и не изгонихме от страната руски шпиони, руски агенти. Всъщност това направиха всички, поне според мен, огромния процент от цивилизованите, развитите демокрации и цивилизованите западни и западноевропейски страни. Нататък. Нямах време, извинявам се за което, да така да дочита, пардон, да дочита доклада на британския парламент. Обещах ви, че ще го прочета, за да допълня това, което съм пропуснал вчера да ви кажа, но така или иначе има го видеото, нали, във Фейсбук. Може да прочетете, да го чуете, ако искате. На този етап, нали, какво предприема британския парламент и какво ще предприема и изпълнителната власт, британското правителство, във връзка с санкции и противодействие на руската агентура и на агресивната руска външна политика, която се изразява в намеса, дестабилизация на вътрешно-политическия живот, а и пряка манипулация на изборите, както се случи и по време на гласуването за Брекзит, и по време на изборите в Съединените щати. За намеса вече, както казах и вчера, и онзи ден се говори
и в Испания, в Гърция, нали, Испания референдум има предвид, не референдума, тези сепаратистски така, събития, които се случват, включително и нали, опита да се отдели, Каталуния да се отдели. Също така искам да припомня нещо, което не съм коментирал отдавна. Мисля, че изобщо не съм коментирал напоследък. Факта, че руската агентура има много сериозно присъствие на Западните Балкани. Знаем опита за преврат в Черна гора, скандала шпионския между Сърбия и Македония, когато бяха изгонени от страната. Руска агентура беше изгонена и така нататък. Единствено, България се прави, че нищо не се случва. Нашите политици се правят на ущипани, на неразбрали, на много добри приятели на Кремъл. До там, че, нали, видяхте сигурно, повечето от вас са видяли, споделих на стената си картинка от една статия, според мен не е първата, мисля, че няма и да е последната, в която се говори за българската наглост. В самото видео към тази публикация, там някакъв, доколкото разбирам, видеоблогър, руски, коментира, че ние сме отишли едва ли не на колене, нали, при Путин да се молим да бъде построен Южния поток, този път под името Български поток. И като стана дума за газ, другата новина от днес, която сигурен съм няма да бъде коментирана в този контекст, е решението на Европейската комисия. Разбира се, няма да крия, че аз съм една идея разочарован, освен че одобрявам в крайна сметка решението. Смятам, че има и някаква доза разочарование по отношение на това, че все пак очаквах да бъдат наложени тежки санкции и глоби, каквито решения комисията е взимала и по други антимонополни свои решения. Само да видя какво пише Гиби. С подобни санкции от страна на Рейган и САЩ в средата на 80-те години свалянето на цената на петрола. Тогава да, помним го случая, и на практика на Рейган приписват това, че е докарал, приписват, не го казвам негативно, и на него го така отдават го на него, фалита на комунизма през 80-те години, както пише Гиби в коментар. Та, решението на Европейската комисия наистина можеше да бъде една идея по-категорично, с някакви по-тежки наложени санкции, докато в момента, така както аз го разбирам, на практика комисията казва на Газпром, това са правилата на играта, ще промените вие условията, при които търгувате и доставяте газ и транспортирате и така нататък, иначе може да последват по-тежки санкции. Аз така си го обяснявам, ако, нали, ако греша по някакъв начин, ме поправете, коментирайте, ще прочета вашите коментари и ще си коригирам позицията в съответствие с тях, ако ги приема за разумни. Но, това, което исках да споделя с вас, скъпи приятели, е, че преди да бъдем крайно критични към Европейската комисия, например, ще цитирам едно заглавие в приятелския вестник Капитал. Вместо плесница или вместо шамар, Газпром получи потупване по рамото. Приятели, склонен съм да се съглася с подобна констатация, както казах, в контекста на това, че самия аз очаквах малко по-твърдо решение. Казах вече, втори път ще го повторя. Комисията е вземала много по-тежки решения при други антимонополни свои, нали, как да го кажа, разисквания, решения. Повтарям се малко без да искам. Но, все пак, нека не забравяме, че преди да излезе днесното решение, Европейската комисия се беше обърнала към много страни, сред които и България, да се произнесат, нали, да, така да изразят своите претенции, евентуално към Газпром. Христо, друго е Асене, Газпром може да държи тръбите, но и фирми могат да, но и други фирми да пренасят газ през мрежата. Христо, аз не съм коментирал какво е, просто казах, че решението е антимонополно, нали, на практика, и ти го потвърждаваш, струва ми се, в това, което коментираш, нали, в своя в коментар в момента. Та, Европейската комисия разпрати така питания, нека го кажем, до страни, които евентуално са потърпевши, сред които и България, страните от Централна и Източна Европа. Какво се случи тогава? Сигурно помните, някои от вас помнят със сигурност, други вероятно са забравили, а медиите със сигурност няма да им бъде позволено да припомнят. По това време премиер служебен беше не друг, а професора с антизапекната поезия Герджиков. Той беше тогава служебен премиер, назначен от Румен Радев.
Кой е Румен Радев? Румен Радев е лицето, избрано за президент след пряка намеса на руската страна, на руските служби, през в лицето на генерал Решетников, който беше в България и точно преди БСП или по времето, когато БСП обявяваше своята номинация за президент, той се срещна с другарката Корнелия и, както казах, в публичното пространство циркулира информацията, че той и е предал така разработка, какъв трябва да бъде кандидата, каква трябва да бъде кампанията, така че БСП да спечелят. ГЕРБ, както вече няколко пъти го повтарям, подкрепиха на практика със своята нелепа кандидатура и с поведението, абсолютно неадекватното политическо поведение на Борисов, подкрепиха на практика кандидата на БСП и после Борисов обясни, че те загубиха изборите, защото нали, да не прияли били с власт. Да, да, от Борисов също точно това казвам. Димитър Христов точно това коментира в момента. Та, ние в момента имаме на практика политически, в политически смисъл, резидент, руски резидент, който е в България, избран за президент и още първото му на практика значимо политическо действие можеше да бъде насочено към независимостта на България, но то не беше насочено в тази посока. Неговия служебен премиер, не бива да има съмнение, че служебният кабинет се движи изцяло под ръководството на президента, който го назначава, отправи, доколкото си спомня, някакви допълнителни питания към Европейската комисия. Срока не бил краен, щяло да има допълнително време и така нататък, и така нататък. Тоест самите ние, България, българската страна, не ние, аз и вие, тези 60 някои души, които в момента гледате, ние имам предвид официалната българска власт, служебния кабинет, президента, не направиха нищо, така че да защитат интереса и да предяват още тогава искания за обезщетения. За да можем сега да сме критични към Европейската комисия, първо трябва да насочим критиката към себе си, защо ние като държава, казвам, не аз и вие, а ние като държава, защо не поискахме максимално тежки санкции срещу Газпром. И друго нещо, което за мен е изключително важно, приятели, това е, все пак това решение е положително. Все пак това решение признава монополната позиция на Газпром и все пак то залага някаква рамка, в пределите на която Газпром би трябвало да преразгледа своята политика, търговска политика. Това решение, с други думи, признава монополната позиция на Газпром. А сега да се върнем на случая с Румен Овчаров, човекът, който сключи изключително неизгодни сделки с Газпром, благодарение на които България на практика няма право да препродава, купува газ на най-високите цени в цяла Европа. Отново ще цитирам Капитал. В статия от Капитал от това време можем да си припомним факта, че от 2010 до 2017 по изчисление на самата редакция България е загубила близо 1 милиард лева, 800 към 900 милиона лева, е загубила само по простия факт, че плаща по-високи цени, отколкото, примерно, гъста е доставена в Германия. Само в разликата от цената ние губим до 2017 близо 1 милиард лева. В момента сме 2018 година, т.е. аз съм сигурен, че сумата е набъбнала съществено и значително. Но какво се случва с Овч? Нищо. Необезпокояван. Предполагам, че утре други ден ще го поканат по някоя телевизия да коментира решението на Европейската комисия и разбира се, той отново най-вероятно ще защити руския интерес, без да изпита грам срам и грам самокритика, да го кажем по-комунистически, заради това, че той е допринесъл за това България да бъде в вероятно най-неизгодната позиция спрямо Газпром в сравнение с всички други страни, членуващи в Европейския съюз. Само да видя какво ми пише Георги Коцев. Жоро, абсолютно съм съгласен, че Овч е сключил изгодни сделки само за себе си. Така е това, но обикновено, когато говорим за политика и за държавничество, за управление на държава, когато един държавник сключва сделки, политик, не искам да наричам Румен Овчаров държавник, когато един политик сключва сделки, които са изгодни само за него и са в ущърб на цялата държава, обикновено резултата би трябвало да бъде
съдебно-наказателен. А не той да бъде поощрен с правото да коментира непрекъснато, публично тази своя изгода, лична материална изгода, нека го кажем така. В заключение искам да коментирам набързо няколко теми, които изплуваха прощайте, които изплуваха днес покрай решението на Европейската комисия и за Газпром. Нека тръгнем от това какво каза Борисов вчера, беше сряда, да, вчера на Министерски съвет, видеото го има на стената му пляснато. Той така много деликатно прокара поредната класическа манипулация, класическа спекулация и най-обикновена антиевропейска пропаганда. Той обясни там как Европейския съюз ни карали да затворим 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй, вече говоря за Белене, между другото. Европейския съюз ни карал да затворим 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй, вадеше, събираше мегавати, нали, и с това той обясни колко изгодно ще бъде за нас да построим АЕЦ Белене. Китайската АЕЦ Белене, при която китайските инвеститори имат много сериозен проблем, че трябва всичко да правят с една ръка, защото с другата ръка си държат очите дръпнати назад и всичките китайски инвеститори са русокоси и синеоки. Както вицовете от едно време, ако си спомняте, за войната в Виетнам. Нещо такова се случва и в момента по отношение на АЕЦ Белене. Значи, искам да припомня един много прост факт, който е напълно проверим. На мен на този етап не ми е известно Европа, Европейския съюз, да има някакви категорични изисквания в най-скоро време да бъдат затворени 5 и 6 блок на Козлодуй. По-скоро аз имам един спомен, че преди членството ни в Европейския съюз 5 и 6 блок бяха модернизирани, ремонтирани, което на практика посочва, че при една добра и правилна експлоатация те могат реално да са функциониращи до поне до 2050, до 2050 година. Аз съм чел по-скоро такива коментари в тази посока и ако някой може да му опровергае, нали, с конкретни данни, изискване на Европейската комисия или на друга европейска структура и институция, ние да затворим тук до една-две години да закрием, нали, 5 и 6 блок на Козлодуй, нека го каже. Значи, извън контекста за това, че Белена е неизгодна, рискова и обвързваща за България, поставя, повтарям го за хиляден път, в пряка икономическа зависимост, а и политическа от там, от Русия, нали, по-скоро Борисов разпространява лъжи, че Европейския съюз настоява по някакъв начин, лошия Европейски съюз настоява по някакъв начин ние да си спрем и, нали, 5 и 6 блок на Козлодуй, на вече сключената лоша сделка, на вече нерентабилното и вече рисковото, извинявайте, и опасно съоръжение енергийно, което е на наша територия. Така, лично аз предпочитам да слушам от българските политици извинявайте, не лакърдии, там дитирамби, как ние ще построим АЕЦ Белене, как тока ще стане изключително ефтин, нали, и така нататък, все глупости, лъжи и манипулации, а по-скоро бих искал да слушам разговори, най-малкото разговори на тема какво ще направим така, че да се облекчи режима, по който алтернативни източници, вятър, фотосоларни и така нататък, могат да се включват и да участват в търговията, преноса и доставката на електроенергия в България. Вместо да слушам ГЕРБ да ми плещат глупости за облепване на блокове с стиропор, една от най-мащабните корупционни сделки на партии, на, така, в българската политика и на партии, на фирми, свързани с пряко или косвено свързани с управляващата партия. Лично аз искам да слушам политиците да говорят за това как в България ще се предприемат действия, например покривите на блоковете да бъдат снабдени с фотосоларни панели. Искам да слушам какво ще се направи по отношение на това в България да се изгради наистина смарт мрежа, при която енергоснабдяването да бъде много по-ефективно, а оттам и много по-ефтино, чувствително. Айде, не много, но чувствително по-ефтино. Вместо това, какво слушаме ние? Слушаме глупостите на Борисов от Министерски съвет, как Европейския съюз ще ни направи въглищата по-скъпи, как Европейския съюз ни принуждава да закрием 5 и 6 блок и как това налага ние да строим, разбира се, не ние, а руснаците, да потънат още ни милиарди в тази корупционна, както самия той определя, сделка.
нали, да се откраднат още едни десетки милиарди. Нали, не искам да слушам това. Вярвам, че и вие не искате да слушате това, но за съжаление нашите медии не правят нищо по въпроса ние да слушаме нещата, които искаме и нещата, които трябва да чуваме. Не защото ние искаме, а защото трябва да се чува истината по, неща, нали, по тези въпроси, а не удобните за една или друга политическа партия пропагандни клишета. И още нещо. Въглищата. Вместо да слушам нариците също, между другото, доколкото си спомням, бяха модернизирани и така нататък, нали, лошите американски марици, истината е малко по-различна и там. Ако говорим за необходимостта да бъдат изградени някакви пречиствателни, допълнителни пречиствателни съоръжения, филтри там, както и да се наричат, нали, говорим за някаква еднократна инвестиция, която в никакъв случай не може да бъде сравнена с милиардите, които ще потънат в корупционната схема Белене. Но отново, политиците нямат волята да направят това, защото трябва да посегнат на свои. Трябва да посегнат на скритите, явните, офшорните или каквито да са там собственици на тези източници на електрическа енергия в България. Само да видя какво ми пише Христо Тошев. За съжаление не мога сега, докато си говорим, да отварям линка. После ще го погледна Христо. Така че, приятели, това са според мен важните от днес неща. Между другото, нека приключа с това, което днес чух в една от медиите, които следа. Това беше разказ на очевидец, на руски журналист, присъствал на мястото, руски или украински, не си спомням, да не ви излъжа, присъствал на мястото на падналия Боинг. Той разказа потресаващи неща. Ще го цитирам дословно. Каза, че докато труповете още са били топли, техните вещи са били разграбвани. Мобилни телефони, лаптопи, всичко, което е можело да бъде откраднато, измеродерствано, на практика е било подложено на този риск. Той разказа как телата и останките, частите от телата са били абсолютно неточно казано, некоректно казано, съхранявани. Нали, в просто чували за отпадъци са били нахвърлени частите от телата. В други чували са били слагани мъртвите тела. Описваше тази тежка миризма, трупна миризма, буквално го цитирам, която се е носила на полето, и от думите му стана ясно, че, че гледката е била изключително тежка и изключително, как да го кажа, нехуманна, буквално нехуманна. И най-малкото заради това, скъпи приятели, аз очаквам наистина, както казах в самото начало, примката около врата на военно-престъпниците от Кремъл да се затегне и един ден те да достигнат до Хага, пак там, ако щат да последват примера на сръбския генерал, който изпи отровата, техен проблем е това. За мен тези хора трябва да бъдат изправени пред правосъдието. Благодаря ви, приятели, че бяхте с мен. Ако с нещо не сте съгласни, ако съм пропуснал или объркал нещо, отдолу в коментар, цъка-цъка-цъка, аз ще го прочета и ще ви отговоря. Чао за сега, до утре. Утре отново ще се опитам да проследя новините такива, каквито бих искал да ги чувам аз и да ги споделя с вас. Лека вечер ви желая!